Тук е райска градина. Сградата ми се бедиса, природата ми се бедиса, въздухът ми се бедиса, себе си бедиса. Добре, тук си. Добре, прекараме. Прекараме, добре си. Работаме, се занимаваме, работаме. Купаме зълчи, помит, купаме, влазаме. И други работи си, да си ни кажеш. Пред знаеш години, не знам. Не, път не са години. Защо не тук? Ано, како, ано, ес трас. Отрадост? Отрадост. Боже. Отрадост. А ти си откъде си ти? Ес Осумско. Ново са Осумско. Ново са Осумско. Това ще му отрадост. Хочи си ова. Как го прекарваш от денес? Те го прекарвах, работиме. После ручваме, първо поядваме, на ручок ручваме, вечерам. Долго се навикнах, от много дълго време ще оседих тук и се навикнах. Ту отех там, помагах на пеглачките, запеглам и аз си време да ми помине. Па тук отделението, дежураме, па дежурме, пак по дежурството ни се полага да разчистиме, за да отидеме да донесеме ядене, да поделят и така. И така. Сега знаеш ли как идеш? И сега ме карта в Струмица, де еднак е по-познатия край. И Струмица ми е добър град. Сега се радваш ли ще кидеш там? Па се радвам, защото по-близко ще съм до роднините. Да. Сега малко ще съм разжалена с приятелите, тук е колежките, защото ми са да се поздравям, па съм навикнала с них и сакам пак да се допитвам. Колко време не беше во него? Пет, без, непрекинато цело време? Предлагах си по 10 дена, по 7 дена. Тук си от Струмица ли баш? Я съм от монастирите в Струмицката земя. Ето. Тук е райска градина. Може ли да го споредиш от него? Не, никой не слушай.